здравейте, София Божинова от Derek CV Indie Box, Пловдив Throwdown, категория Scale от Female. Квалификация номера. Квалификация номера. Готова ли си? Имаме 5 секунди обратно отброяване. 5, 4, почваме с набирането. 2, 1, work! 1, 2, хубаво брадичката горе. 3, 4, браво. 5, 6, дишаме. 7. Дишаме. Край. Дъмбел. 14 броя. Броя ги. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. Точно така. Използвай си хубаво краката и гърба. 12. 13. Последно. Оставяй долу. Почваме рунд 2. 1. 2. Дишаме. 3. 4. 5. Почини малко. 6. 7. Зачита се. Не говори много. 8. Дъмбел. 1. 2. 3. Дишаме. 4. Дълбоко вдишване и дишване. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. Окей. 2 минути и 30 секунди до момента. Имаш още много време. Да. Давай. Едно, топ. 2, точно така. Хубав къмшик от таза, след като дигнеш краката. Таз, 3, точно така. 4. Къмшик, 5, браво. 3, и 6, и дишаме. 7, 3 минути до момента. Още едно. 8. 1. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, много добре, 12, 13, още едно, 14, дишаме. 4. Почваме четвърти рунд. 1. 2 минути остават. 2. Вече е време за спринт. 3. 4. Къмшик от краката. 5. Браво.
Чес, гледай нагоре, не напред. Да си дигнеш по-високо брадата, тя трябва да мина тулата. 7, точно така. 8, това е, давай. Време е за спринт. Хайде, минута и 15 секунди, 1. 2, затваряме четвърти, ще можеш много. 3. 4. 5. 6. 1 минута. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 45 секунди. Хайде. 1. Точно така, погледа нагоре, брадата високо вдигната. 2. Това е пети рунд. 3. Топ 30 секунди. Ще ги затворим. 4. 5. 6. Хубаво високо. Още 2. 7. Още 1. 8. Добре, хващай. Хващай. 1. 5 секунди. 2. 3. Време. Петия рунд 8 плюс 3. Нещо да кажеш за приятелката на Ники, за Диди? Много е готина да ми се обади. Десет килограма дъмбел. На штангата сме сложили 35 килограма. 15 килограма лост. По две петици за страна. Те си така 4 минути. Не почвай, почивай си. Имаш 4 минути. Значи имаш време за другото, спокойно. На 8-та минута почвам. За 2 минути. Седем минути до момента. Ако искаш да почнеш по-рано, на 7-та и половина почваме, не... Добре, дай, почвай. Обръщане с клек. Обръщане от стоеш с клек. Само клек. Тръстър. Сега само клек и после тръстър. Тръстър. Бутаме. Yes. Браво. Минута и половина имаш още. Това е много време, спокойно. Не, защото не може да се дърши. Не се дърси. Дишай. Хайде. Кой ми е хубаво въздух? Само клек. Тръстър. Кой ми е хубаво въздух? Браво! Ще слагаш ли още? А? Е, давай, имаш 30 секунди.
Нямаш време. 10 секунди ти остават. Еми. Хайде са. Време. Край. Сега махни ки тези килограми, които ми ги дадат. Хайде да спра камерата, после ще си ги говорим. За кой да спра? Просто ще се разправяме, като покажем килограмите и спра видеото. Това имам предвид. Успешен опит на 40 кг. Покажи дисковете, моля ти, добре. Ще си ги покажа. 2,5 кг. 1,5. 2,5. Лоста е 15. От другата страна същото нещо.